мръза ми да ме храниш с тая леща и тоя боб човек, разбираш ли? Тези тъпи селски манджи! Манджи! Хората ми се подиграват, като ги качвам в Инстаграм. Разбираш ли? Какво искаш, бе, човек? Какво искаш? Бачкам денонощно, виждаш. Не съм почивал от месеци. А ти постоянно ми бучиш на главата за моите манджи. Виж какво? Инстаграм последователите ми се подиграват, като ги ям тези нискобюджетни ястия. Що не се изтегнеш малко и не вземеш да качиш левела, а? Или си останеш такъв готвач в кръчма? А ти, госпожички, що тогава не вземеш да си намериш някой професионален готвач, да ти готви за закуска студент пикантен тартар в сос от аспержи, а? И откъде знаеш, че не съм го намерила, а? Сипа манджи с черпаци, за Великден козунаци. Аз съм Рошев с мустаци, а ти мечтаеш да си папараци. Омръзна ми в Дубай да плувам, искам скумрия и компот от дюля. И само боб да ям да се издувам, и баничката аз ще атакувам. Намери ли кайма, да готвиш мусака и после да направиш леща даже. И трюфели на шиш, да хапаш в Париж, вкъщи ще си пържа с кебабче. Скъпи ястия, с дълги имена, в скъпи ресторанти, не ме искам. Живееш всеки ден, в замък устроен, но сънуваш тайно, лютеница. Какво се е напрегнала толкова, кифте? Вземи се отпусни малко, да не те удари трифазния ток. Стига ми, вика, кюфте! Е, сладичко е, какво? Погледни ме! Как я докарах до тук? Как я докара? Ми то не може само свински врат с карамелизиран лук за закуска и чипсове от нудъл за вечер. Стига! Престани вече! Не издържам! Тела, всяка втора кифа в София си мечтае да яде паниран от топот като тебе. Не ме кара да те върна пак в кръчмето, в което работеше, и да си сърваш по пара с боб и леща за закуска. Или оставаш с шеф готвача, или марш в кръчмата пак. Избирай! Избирай! Избрал съм. Твоята кухня се работи и всички са като роботи. А в моята кухня за вечеря готиме салам с картофи. А ти мечтаеш да си папараци. Омръзна ми в Дубай да плувам, искам скумрия и компот от дюля. И само боб да ям да се издувам, и баничката аз ще атакувам. Намери ли кайма, да готвиш мусака и после да направиш леща даже. И трюфели на шиш, да хапаш в Париж, вкъщи ще си пържа с кебабче. В скъпи ястия, с дълги имена, в скъпи ресторанти, не ме искам. Живееш всеки ден, в замък устроен, но сънуваш тайно, лютеница. Нещо си се напрегнал, май, а? Вземи и отпусни се малко. Или те е треснал трифазния ток. Кюфте, кюфте. А можеш с мене да живееш в Дубай, на Малдивите? А ти са най-много да ходиш в пазара в Каспичан за чушки. Поне не са ГМО и са натурални продуктите. Some get fisted.